хора, ние сме новите участници, дето ще играем криеница с един наш много голям приятел, Сашо и Божидар. Господине, вие кой сте? Моля ви, представете се. Ето го Оздравелия. Представи се, моля ви се. Чакай, брат. Ко си гледаш телефона, брат? Ще играем креница. Днеска го няма ония. Това е единствен Удия приятел. Той ще ни гледа по YouTube. Ще му пусна видеото, няма страшно. Само да разправим, че когато ще чудиш тук. Той идва ми казва, искаш ли слива? Да, така е, нормално. Ето сме на нашето място. Да. Да, много красота. Да. Природа, батко. Сега почвам да бегам. Моля ти се, не бегай. Така, ето ни, ето там е. Ето това цялото ни е зоната. Представи се ти. Как се казваш? Нали знаеш? Аз се казвам Васил и сме в днешния криеница. Ще играем криеница. Да. Това е Стою и... Това е операцията. Чакай, оператора, верно е. Така, нека да обърнем. Ето, здравейте. Добре, сега спирам видеото, за да играем камък, ножица, хартия. Кой ще играе първи? Айде. Добре, ние ето с Васил почваме. Добре, вие почвайте, айде. Вече 5 минути, ето започват. Ние отиваме там, айде, отивай. Отиваме с Сашо. Да. Чакай, да ти снимат малко. Добре, ти дръж това таймера, защото аз не мога да държа 1100 неща. Не беше 1000, ама 2. Да, 3, 4. Така, я кажи да се абонират за канала Сашо Ников. Аз не знам канала ти. Добре, да абонирайте се за канала. За Сашо Кръстев. Не, Сашо Ников се казва. Има ли значение? Има. Може да лайкнете видеото и да напишете коментар. Искате ли още видеа? Да ме последвате, за да видите новите клипове. Да ви излизат. С камбанката, не? Да. Да праскате тая камбанка. Да изчупите тая камбанка. Ние отидохме 100 метра надалеч. Да. Ние бяхме ето там. Сега сме тук. Мина. Добре, колко време не става? 3 минути 5. Къде да стиваме? Ние да си фанем една сянка, как тук много слънце печи. Да, там имаше, ама те ни изгониха. Така. Я вижте тук, бе. Здравейте, народе. Така, не пипай нищо, бе, брат. Таймера така ще видим. Къде го изгуби, бе? Да, намери го. Не пипай нищо, вече, малец. Ще изгубим нещо тук в iPhone 16. iPhone 14 да. Да, минус 2. Ние къде дойдохме? Честно, ние къде дойдохме. Я вижте ни тук. Какво ще има? Айде да отиваме там, да си седим там някъде. Те последно няма да отиват насам. Аз ги видях, че отидоха на там. И аз ги видях. Ама, сега. Така, този път ние отиваме право, където ги видяхме. Няма да идваме натам, защото те няма да отиват натам. Заедно или? Как? Нали сме заедно? Трябва, аз оттам, ти оттам. Да, ще минем целно. Няма, заедно ще минем. Но само ще снимаме, да не ни филтрира. Ние колко минути за да ги намериме? За 5 минути. 5 минути са малко? Малко са. Отидоха... Добре, айде 10 минути. 10 минути, айде. По 10 минути хора търсиме, 5 минути се крият. Забравихме да кажем. С отбора сме Васил. Ето с отбора сме Васил. Ще го открием. Имам пречист. Кралете на царете. Какво казвам, бе? Кралете на криеницата. Аз съм Криси. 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 Той е Анди. Не съм Анди. Моля те се, не съм Анди. Минаха 4 минути. Колко я да види? Ето. Чакай, бе, брат. Ето. Чакай да стигна. Добре, 3 минути минаха.
Ела тука, нямаш право там. Тати? Тука. Тука. Нека да те снимаме малко. Що, дали съм красиво? Малко да. Добре, ето, сега тук се стои. Кралята на футбола. Да, тя на футбол. Колко? Минута е 20, брат. И те ще стоят, няма страшно. Те ще стоят. После кой се... Къде ще се крият? Не знам. Мина ляпо, знаеш ли къде? Тук се скрих. Не ме откриха. Откриха ме, кога свърши времето. Наказанието на края на видеото, където каза, Божидар не е наказание. Няма наказание, без наказание игре, моля ви се. Да знаете само. Да. Минаха още една минута и станаха 50 секунди. Видях, че много известна стана тая креница нещо. Да, и затова правим всеки път креница. Всеки път. Ви казах. Понякога има футбол. Понякога. Може да снимаме футбол предизвикателство. Нали? Да. Който не оцели вратата, ще оцелим гради. Да. Аз съм крил на там. Яко пече слънце. Няма вече. Така колко? 20 секунди! Айде! Ще малко, хора ги. Идваме, да знаете! Да, ще ни чуят. Никога. Ще ни чуят колко лято майче, да. Майче. 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега пускай таймер за 10 минути. Добре, разбрах. Пускай за 10. Разбрах, Начало, ко направи? Спирай, чакай, дай на мен, брат. Дай на мен. Чакай. Ко направихме сега, бавим се само. Чакай, брат. Таймер, ето. Не, плюс. Ето. 10 минути. Тръгваме. Брат. Какво стана? 10 минути направих. Какво стана? Не бе! Не става. 10, ето. Това. Ето. Да, тръгваме. Чакай, 100 аларми включихме. Идваме! Ела. Чакай, дръж това. Дръж сега ти таймера. Да отиваме натам. Че да ми назад. Ето Може да пием вода или не? Ще отиваме, няма страшно. Ще отиваме. Така отиваме. Да, по-бързо, че нямам минути. Станаха ми 9 минути. Чакай, бе, братко, сега почна. Кой искаш? 9 минути да сега. Къде е водата? Тая вода ще пиеш, бе, брат, сега. Ние търсиме, после ще пиеш тая вода. Когато се крием. Така, отиваме натам. Да видим. Дали са натам? Не са там, брат. А ти сигурен ли си, че видя ги натам? Да. Те чакаха да ги възкочат. Така. Все пак да не излезнаха от зоната. Защото тук има голямо място. Пак сме на същото. А другия играч го няма. Поради... Ето, Божи, видях, Божи! Ето ги! Ето ги! Видях, Божи! Ето там е Божидар. Що го няма стои, брат? Откъде излезнаха те? Отгоре да го види. Вие откъде излезнахте? Не. Трябва да открием и двамата, брат. Единия. Открит. Така. Първа точка. Какво направи, бе, Божи? Чакай.
натам, бе, брат. Какво направи, бе? Що стоиш, бе? Така. Ама вие натам нямате право, нали? Ма нямате право натам. Брат, нямате право натам. Добре. Сега искам да питам, какво наказание? Няма наказание, брат. Това искам. Аз тук да не по наказание. Не, чух. Ти не чу добре. Казвам, че няма наказание. Играем креница без наказание. Това иска да ти зас. Той няма как да отива натам, аз ще отива натам. Ти отива натам, аз отивам натам, брат. Опа. Така. Да, уважаеми зрители, дали са тук, бе? Тук ли сте, момчета? Брат. Няма да отивам натам, брат. Не. О! Къде са те, бе, брат? Къде отидоха, бе? Абе, Боже, къде е стои, бе? Къде? Къде? Абе, брат, вие нещо си правите, но и так. Отива натам, някъде натам е. Натам е, брат, аз се отидох по-навътре. Някъде ме видя Стил. Стил ме видя някъде, брат. Да знаеш. Някъде ме видя. Той ме видя някъде, бе. А там няма да стане, брат. Някъде ме видя. Вика, че ме видя, брат. Ма къде е това дете, бе? Абе, Божи! Я ми кажи веднага къде е. Натаме, брат! Натаме! Стой, звъни там, Ангия! Това е арабски, бе. Нико, те не знаят арабски, бе, брат. Ко ме интересува като не знаят арабски? Брат, там са, брат, там са. Чакай, чуйте сега. Ако не знаете какво казах, там извън не стоил. Да, ти това каза. Аз не чух. О! Така, идваме насам, дами, уважаеми зрители. Натаме! Колко време ни остава? Там ли е? Къде са те деца, бе? Брат, някъде го виждам, а ние не знаем. Брат, още от сега виж. Още от сега ти казвам, ако е там, където ти показах, няма да се важи точката, брат. 5 минути. Брат, да знаеш, че няма да се важи, ако е там. Там, брат. Там ли е? Там ли е? Там е, ето бе. Ай, ужиш ме, ей. Ето го, е. Ела го, виж, е там. Там, виж, е там. Видяш как мъртв? Там е! Видях ли? Няма право, брат. Аз за това му казвам. Да ми звъни, да му казвам да се махне от там. Ела, стои, излиза! Да! Ма той нямаше право. 2 минути. Какво 2 минути? Открихме го.
Как, нали сега те ще търсят? Да. Каза ли му да идва? Стоиля, брат, ти си най-тъпия ми приятел, често ти кам, брат. Нали ти кам да ми звънниш, бе? Зизе! Ето телефона, как ще ме звънна? Брат, какво направихте? Чакай. Хора, брат, това е най-тъпия ми приятел, извинявам се, брат, ама... Нали ти кам се махнеш от там, дай. Чакай. Ами, хора... Брат, загубиха, защото си отиде на грешното място. Той не му обясни. Той играеше един път. Сега не му каза. Даже 2 пъти играе. Така, нека да си обясни тук. Чакай, си пия водата, Добре, те отива да пият вода, така че айде. Чакаме да старта! Пусна ли е? Да. Да, тръгвайте. Добре, вие тук се скрите, няма как да не... Да, той вие ми видях. И даже аз като отидох да се скрия, те излезнаха и тук горе ме видяха. Брат, аз буквално бях и тук, и тук. Нека да почекаме, няма ли тук, брат? Няма, що търся. Освен да отидаме там, че. Там... Не, там има там. Хора, да знаете, че аз не мога бягам, не мога да тичам, защото лекарите ми забраниха. Казаха, чак декември, след 5-6 месеца, това ще мога да тичам. Няма мога да игра в футбол и страхотна новина, бе, хора. Аз съм просто баси пича. Да. Не, то ти направи всичко, да падам. Ти направи, бе, пат. Изчезва. Ти ми я подаде, бе, човек. Абе, не за кръка, бе. Не за? За миженицата. Брат, аз ти правя да бягаш оттам, ти... Сега къде ще седнем, човек? Мен как ми почне да ме боли? Ред, с твоя крак, Ания, какво? Не, бе, това крак. Стига цова, бе. Брат, аз седам и тук, не ме интересува. Я да ме държиш, да си облича рък. Какво ще го бъде? Сенарък? Приемам. Ери. Приемам. Come on, everybody. Залевичката ми е какво. Страхотна новина. Страхотна новина. Стоил е долен лъжец. Хора, ако се чуете с какво снимаме, се някаква стойка. Я видим дали тук ще стане, брат. Няма стане! Виж как ме снима чорапите. Брат, наистина ти снима чорапите, че? Ей, тук ще седа. Ей, тук ще ходи. Брат, ти знаеш, че е това може да е. Али да снимаме? Това съм казал да отидем. Това ако минеше при битка, бе. Ето, видя ли е, човек? Дай при мене. Давай, бе. Ама що снимаш така, бе, човек? Аз просто не ги видях къде тръгнаха. Аз ги видяха и на там къде. Те може да са слезли и да отидат натам. Где? За това, че май... Не?
беше, че чувам някой, ама не знам кой си. Къде сте, маняци? Я се разсмейте, бе! Видях ли? Честно? Да. Дай. Вече много е по-расна тревата, бе, да. Има много голяма трева. Това змия ли беше или нещо друго? Ако ще, брати, кобра, бе. Има стрес само да не си дръскам мотивация. Кобре! О, пак се бъда. Кобра, тя ако е кобра, ще умре жив, бе. Как ще умрат кобра, Ще ти танцува по-индийски. А, ня е. Ти-ни-ни-ни. Нека се стила, бе. Аз не знам. Чух се кой. Аро, бе. Васо. Това е оня. Сега кучетата му ще излезат. Има питбул. Да. Я ще отишли. Брат, ние сложихме таймера, че. Да, бе. Пускай 8 минути, това е. Няма да пускам 8, пускам 6. Много са. Аз отивам да ги търся по тия, ако искаш, че така малко ще по-бързам. Тук някаквото е... Аз слизам надолу. Как ще слизам и аз не знам. Вижте как е стръмно надолу. За малко. Ще да прилетявам. Оле! Тук е някаква джунгла, бе. Къде са, бе? Ти отгоре мини, аз съм от тук отдолу. Що бягам? Там горе са уния. Сашко сега не знам как ще е. Той вече тук се загуби някъде. Ласкич! Ела тук при мене. Не ти, бе. Васко казах. Ако ви хареса криницата, абонирайте се за канала и лайкнете видеото.
Ето го то. Това маняк. Много топло, брат. Девой. Что у вас? Чухна, что она на солнце говорит. Сашки! Чакай, брат, как така дойде в мене? Мина ли времето? Не, майче. При Бошко е телефона, не знам. Добре, нека да видим времето. Божи, времето мина ли? Мина ли времето? Абе, брат, то трябваше да мине вече, бе. Печелим! Как ще печелите, бе? Печелим, защото ние ви открихме за 8 минути! Оставаха ни 2 минути! А на вас ви остават 1 минута! Я виж колко време ти остават! Печелим! Защото, брат, ние във втора, вече към 8 минути и нещо, брат, ви открихме. Нека, ама трябваше и двамата. Брат, скрих се в най-гадното нещо при бръмбарите, брат. Ето, ти си най-загубелия, брат. Аз я намерих и двамата, бе. Как и двамата? Само единия. Да, я намерих и казах, но иначе там. Обаче ни намерихте много бавно. Какво ме интересува? Ние ви открихме по-бързо. И? Така че печелим. Брат, добре, чакай, искам само да ви кажа. Ай. Когато вие там мъжихте, брат, и се пробвахте нека тайна, буквално ще мина е така пред вас. Ние, брат, защото дойдохме при тебе. Присягай. Да. Шибания таймер, вече! Брат, аз ви чух, че даже не пуснахте таймера. Пуснахте го по-бавно. Пуснахме 6 минути, брат. Ние трябваше да пускаме 10, брат. Сега ще някой да го бием. Ма нека бе, Сега казах 8. Брат, Добре. Еми това беше от нас. Нали? Не. Искам да пия вода. Добре, пий ти вода аз. Васко, ела при мен, бе, брат. Ние печелим, бе. Аре! Нов съм в играта и веднага втъпя. Добре, хора. Айде. Това беше от мене. Абонирайте се. И сега от стоилката, чао! Чао! Ето ги, там сега те се скриват. Айде. Ако ви е харесал креницата, абонирайте се за канала и харесайте видеото. Ай, чао! I tried so hard and got so far, but in the end it doesn't even matter. Тук съм да ви обясня нещата. Трябваше да ви обясним, че нямахме право зад, където говорим, нали там. Броим, как да ви кажа. Така, имахме право, затова нямаше право там. Второ видео без право. И какво направихме? Така че само това исках да ви включа и вие знаете.